Здравей! Днес ще те информирам за условията на труд при сезонна работа в земеделието във Франция. Повечето сезонни работници имат срочни трудови договори. За да е валиден, договорът трябва да бъде издаден в рамките на 2 дни от започване на работа, да посочва начална и крайна дата и брутната сума на възнаграждението. Когато ти се заплаща заплатата, работодателят трябва да ти предостави фиш за работната заплата. Фишът трябва да съдържа брутното и нетното ти възнаграждение. Работодатели и работници плащат осигуровки за пенсионно и здравно осигуряване. Работодатели плащат за своите работници осигуровки за трудови злополуки и безработица. Работниците плащат данък върху заплатата, който се приспада автоматично от нея. Ако се разболееш или претърпиш злополука, трябва да уведомиш работодателя и да предоставиш болничен лист на фирмата и на Социално-осигурителния институт в земеделието MSA. Полагате се обезщетение при болест. В случай на трудова злополука няма да се изисква от теб да предплатиш медицинските разноски, каквато е общата практика във френската здравна система. Някои граждани на Европейския съюз са наети от компании в своите страни и изпратени във Франция да работят като сезонни работници в земеделието. Това се наблюдава в рамките на трансгранична временна заетост и на командироване. В такъв случай се прилагат социално-осигурителните правила от изпращащата държава. Изисквай копие на формуляра А1 от работодателя и вземи със себе си европейска здравно-осигурителна карта, за да можеш да докажеш твоя статус. Виж по-долу за повече информация и адреси за контакт за помощ и консултации.